Уважаеми дами и господа, относно туристическия бранш, мое предложение естествено в рамките на разумното от 80 стотинки на лев и 20, лев и 60, лев и 80, 2 лева, 2,20, спрямо 2,50, 3 и 3,50, това са 10 лева. Това, което мога да кажа допълнително. Поради каква причина, ако е направено с продължението, нали, с продължението 10 карти, да, така е направено най-лесно. Обаче трябва да се направи 5 лева средноаритметично спрямо приемането на България в еврозоната спрямо еврото да е по-лесно. 5 лева какво означава? 2 евро и половина. Да е ясно и точно, пък другата разлика ще бъде по избор спрямо един списък. Хората какво биха направили с такъв тип ситуация? И най-лесното е 2,50 общо билета, както 2,50 евро или 5 лева общо, да е по-лесно. Естествено, то си е общо за гражданите на София и на София област. Защо ли? Защото средноаритметично най-лесно се смята следното. 2,50 в областите, за да може да се изравнят балансово цените, а не да се създава хаос и грешка с предложение и така нататък. Нещо друго, освен излишни разговори, какво да ви кажа? Това, което мога да ви кажа, излишни разговори спрямо ситуацията, тук температурата е много шумна, но това е нормално. Въпросът е следното нещо. Най-голямата истерия в градски мобилност на метрополита едва е шилометъра тавана. Не, че хората нямат право да го казват, напротив, това са електронно, съобразяваме с всички, както и аз се съобразявам, най-вече аз, защото съм нормално, но никакъв начин се съобразявам. Това, което да кажа, заедно с градската мобилност